искам да ми кажете какво смятате за Зодия Близнаци, понеже така и не ви се отдаде шанс да го кажете. Моля ви сега, понеже много ми хареса това. Какво характеризира тази така прекрасна Зодия? Аз знам, че са прекрасни хора. Това е една прекрасна Зодия. Така. Погрешна е представата на хората да смятат, че това са двулични, лицемерни хора. Напротив, те са много реални, само че в тях живеят един, двама, трима човека или понякога цяла компания. И са различни. В зависимост от случая и ситуацията. Защото те понякога дори самите не разбират себе си какво остава за околните. Да, именно разбирам ви, че точно така е, но тази госпожа там, Таня ли е, Станислава ли е, коя е, така и не я запомних, Ваня, танчето ли беше вие? Вие как бяхте? Пена ли бяхте? Надя. Пена ли бяхте или Йорданка ли? Надя. Надя ли сте вие? Надя съм, да. Надя. Ама Надежда или Надя? Надя съм. Вяра, надежда и любов. Така, Тогава имам име. Значи въпросната госпожица спомена, че близнаците били двулична Зодия. Вие какво мислите? Те двуличници ли са? Какви са тези хора по принцип? Кажете така, характеризирайте ги. Те са сложни хора. Разбира се, те не са прости, те са сложни. Сложни като душевност. Така? Въпросът е, че... Но не са двуличници. Абсолютно. Но защо така хората си мислят, че те са двуличници? Сложно са за разбиране, това е. Точно така. Те са отвъд границите на нормалния човек. Те живеят в своя собствен свят, който, казвам, дори самите не разбират, но понякога някои имат шанса да ги разберат. Тогава се получават нещата. Но държа да подчертая нещо друго. Имат една невероятна способност. Да внимателно чуйте за какво говориме. Те имат уникален талант в едно отношение. Да организират сватби. Така, да. Имат изключителни организационни умения. И са умни. Колко са сериозни. Това, че хората не ги разбират, си е техен проблем, разбира се. Но не са двулични, те нищо не правят, просто вижте, за разлика от Скорпиона. Скорпион е двуличен, той е лош, той е черноглед, той е Скорпиона е винаги себе си. Той отстоява винаги. Първичен, абсолютно. Той отстоява винаги себе си. Извинете, но това малки планетки ли са вашето? Това са малки летящи чемейки. Хубаво, добре, много се радвам, че така хубаво характеризирахте тази прекрасна Зодия, но целта ми беше следната, да обясним, че те не са лоши хора, те са умни, те са добри, от тях стават прекрасни зам-кметове и кметове и са дори, бих казал, нашия премиер, господин Борисов, той е Зодия Близнаци. Време за реклама, ще се върна след малко. Нима мислите, че той няма нужните умения?